Рио Карвахал парцал. Да. Барса. Оспорване бил матч. И ще са завършили равно. И половина срещу... Първият мач домакин. Не. Ули, Байерн Барс. Айде, Байерн! Тренировка. Първият матч ще го симне. Рискуваме много. Рискуваме много. Че трябва следващия мач да ги направим на ДПДПГС. Майка! Една точка за Атлетико! Играем го! И след една шибана точка! Не една. Ама те се отвочи! Тука ни трябва задължително. Ай, мъсти се, бе! Мама ти мръсна. И тук ще ги... Мача на сезон за нас. Абе, трябва да ги спиволим чуть. Начало на ниво. Сучев мача на сезона. Ето го, бе! Ето го с новата палката, бе! Кристиано Роналдо. Йолия Матретича! Аз чаках. Няма да чакаш, като знаеш, че топката ми е удобна за удари с Роналдо. И 5-та минута един. За малко да ни вкарат. Края по времето нищо интересно, освен нашия гол. Едно на едно! Ние като се правим на големите играчи. Няма, що големи. Сега сме втори! Ма на клиповете вече трябва да говорим по-високо, че песнички. Типа не ги пускай целите песнички през целия клип. Срещу Ювентус ще показваме само головете. 1-0 за Ювентус, гол на Марио Манчето. 2-0 за Ювентус. Подсигуряваме много яко. Трябва да е позор хора, ако отпадаме Шампионска лига. Не можахме да вземем матч и да се доближим до една точка до Атлетико Мадрид. Що сме големи играчи? Тази година нещо ще направим. Много място. Колко видите ме харесва дати? Нагоре. Чао. Скоро сигурно ще не изгоня, аз вижте. Атлетико са загубили! Очаквайте в другия епизод победа!